Смартфоните с притежаваната от Huawei марка Honor отново са официално налични на българския пазар и в следващото видео ви предлагам бърз преглед на един от по-интересните им модели – Honor 10. Разбира се, ще направим и разопаковане на официалния търговски комплект. Кутията на Honor 10 е бяла и спретната и създава приятно вълнение за това какво ни очаква вътре. Посочено е единствено, че апаратът е с 2 SIM слота и че конфигурацията е с 4 GB RAM и 128 GB вградена памет. С отварянето на кутията директно ни посреща самият телефон, който в моя случай е в атрактивния преливащ синьо-зелен цвят, наречен Phantom Green. За него ще стане дума малко по-напред в видеото. Продължавам със съдържанието на комплекта, в който ще откриете няколко книжки с опътване за апарата, иглата за изваждане на SIM слота, както и може би най-ценната добавка – силиконов защитен кълъв. Нищо особено, но все пак важна протекция за стъкления корпус. Най-отдолу в кутията е поддържащото бързо зареждане зарядно, което е с USB Type-C кабел и това прави приятно впечатление. Ето го и самия Honor 10. Дизайнът е комбинация от метална рамка и стъклено тяло, което се предлага и в приятен цвят, преливащ между синьо, зелено и леко лилаво. Напомня Twilight версията на P20 Pro, но това е очаквано, след като устройствата идват от един и същи производител. Лицевата част на телефона също е сходна с популярния P20. В горната част е ночът, а отдолу има малка брадичка по брала и скенера за пръстови отпечатъци. Скенерът тук не е изрязан в стъклото, а просто очертан върху него. Дисплеят е с 5,84 инчов диагонал, има издължена форма и Full HD Plus резолюция, а панелът е IPS LCD. Ще отбележа, че върху стъклото има предварително залепен протектор, което е традиция за повечето модели Huawei и е добре дошло за по-предпазливите потребители. Лично аз премахнах фолиото на моя P20 Pro след няколко месеца ползване, защото усещането от телефона е съвсем различно, но не бих ви посъветвал да правите същото. Конфигурацията включва актуалния чипсет Kirin 970, 4 GB RAM и 64 или 128 GB вградена памет, но без microSD слот. Батерията е с капацитет 3400 мАч, точно с колкото разполага и Huawei P20. При камерата се залага на двойка сензори, 16 мегапикселов основен с бленда F1.8 плюс 24 мегапикселов монохромен. Идеята е да се използва информацията от двата сензора и да се обединява в по-качествени кадри, което познаваме като похвати от моделите на Huawei, но тук липсва брандингът Leica. Все пак присъства обозначението AI и в бързите настройки на камерата ще видите екстрата, активираща разпознаване на сцената и автоматичната промяна на настройките спрямо нея. Това беше бързо разопаковане и моите първи впечатления от Honor 10. Смартфонът е добра алтернатива на по-високо позиционираните ценово смартфони P20 на Huawei и със сигурност ще се хареса на хората с една идея по-ограничен бюджет. Ако това видео ви е харесало, ударете палец нагоре и скоро очаквайте следващото.